Не сме очаквали, че ще получим толкова много запитвания за горящата декорация на тази торта. И въпреки, че не знаех какъв ще е крайният резултат, все пак докато работех снимах и сега ще ви го покажа. Това е интересен експеримент, който нямах търпение да пробвам. Трябват ви картинки на вафлена хартия, бисквитки декорирани с фондан и фонданова хартия, вафлена хартия, която е нарязана на лентички, цветарска тел, да не е много дебела. Аз използвам размер 30. А как декорирах тези бисквитки, ще има друго видео за тях, тъй като това е част от поредица за цялостна декорация на торта, украсяване на бисквитки с фонданова хартия и украсяване на бисквитки с вафлена хартия, измазване на торта и така нататък. И така, върху вече декорираните фонданови бисквитки трябва да се прикрепи кръгче с даже желателно да е по-голям размер. Бисквитките тук на видеото са 6 см, но ви съветвам изображенията на вафлената хартия да са поне 1 см по-големи, за да може да бъдат обхванати от пламъка. Вафлената хартия я залепвам с сладкарско лепило. Реших да пробвам първоначално с спирт или някакъв алкохол. В случая ползвах чист спирт, но не успя да се залепи. И продължих с сладкарското лепило. С сладкарското лепило се намазва и телчето и оттам вече се притиска леко по леко вафлената хартия към него. Единия край на вафлената хартия задължително трябва да опре в вафлените кръгчета. Също много важно е, това нещо може да се направи от предишната вечер, за да може вафлената хартия да е изсъхнала напълно. За съжаление, аз нямах толкова време и трябваше да довърша това нещо на следващата сутрин, а пък вечерта да горят свещичките на тортата, следователно и да се запали тази декорация. На няколко пъти дори се случи огънят да прекъсне и да му помогна да се запали отново с запалка или кибрит или каквото имате под ръка в случая. Накрая, след като залепите всички лентички, трябва телчетата отгоре в края да се свържат, да се увият заедно и тази част, която виждате на екрана, трябва да се забие в тортата. Много е сполучливо и ако е свързана с захарна фигурка. Подобен модел на торта има с Spider-Man. Може да видите в социалните мрежи. Оттам ми дойде идеята. И така, може да си поръчате изображение по ваш избор. Ние ще ви го разпечатим на вафлена хартия. Можем и на фонданова хартия. Поръчките стават през онлайн магазина или в месенджер. Важно е да споделите кое изображение трябва да разпечатим на тънка вафлена хартия и кое на вафлена хартия. Съответно да дадете и размери. Имайте предвид, че времето за изработка на принтовете е около 2-3, може да отнеме и 4 работни дни. Много е важно да знаете, че когато създавате поръчка за принт, трябва да споменете за кога ви е необходим, тъй като обработката му изисква технологично време. А и обмислете хубаво идеята си, за да може да ни дадете точна информация. Начинът за създаване на поръчка за принтове е описан в онлайн магазина ни в категория Print Center. Отпечатваме картинки за всякакъв повод. До следващото видео!